познават. И желаем успех. Много искат да зарадват българската публика. Успех, момичета. Музиката на бухалките и обръчите от Матрицата. Много ремикс от да, много микс. Браво на децата. Не знам дали чухте Даниела Белчева каза страхотно, а за да чуете от нея страхотно, значи наистина са си изиграли каквото трябваше. Постигнаха на крака зрителите по трибуните, постигнаха това, което толкова много искаха. Нашите момичета сега вече може да си отдъхнеш. Каквото трябваше направиха. Оттук нататък не зависи от тях. Много сме доволни, защото и Мишето издържа. Това е първото състезание след операцията. Можем да ги поздравим всички до една, защото се пребориха се първо със себе си, защото това е много труден момент. Не знам дали си давате сметка колко отговорно и колко тази отговорност тежи. Браво, браво. Мисля, че отидоха да вземат треньорката си. Сега вече ето я Ина. Крие се отзад. Сега вече можеш да ни кажеш трудните моменти, защо трябва тази кулминация накрая с все по-голяма трудност и по-голяма скорост. Всичко да се случва, до последно ни държи по напрежение. Няма как да играеш на сигурно от началото до края и да искаш да се бориш за медали. Трябва с нещо да си по-различен и ние разчитаме на това да нараства трудността до края. Беше в самите, които наблюдавахме до сега, каза тази композиция е по-трудна от другата. При нас как стоят нещата? Не по-трудна, може би не си ме разбрала. Казвам, коя на мене по-ми харесва, по-ми допада. Общо взето всички композиции. Браво. Чудесно.